Тази вечер сред нас е един от хората, които имат най-силен обществен глас, най-чуваем обществен глас. Човек с широк спектър на познание и визия по проблемите на България и по това, което наричаме превземане на държавата от мафията. Той в едно свое интервю от днес казва, че Делян Пеевски постигна това, което през 2013 година не успя. Говоря, когато народът принуди да се случи оставката на Пеевски, тогава, когато обаче парламентът запази и Конституционния съд неговия мандат, сега, по-силен от всякога, той държи цялата власт и дърпа конците в изпълнителната и законодателната и съдебната власт. Спокойно можем да кажем, че той, или по-точно неговият ментор, е истинският властелин на българската прокуратура. И точно това каза уважаемият Илиян Василев, който каня пред вас. През 1989 година ни казаха, че идва демокрация. А демокрацията означава да избираме те, които ни управляват. 30 години по-късно ни управлява Делян Пеевски. Кой го е избирал? Никой! Мафията! Кой избра Делян Пеевски? Да сте го срещали някъде в избираеми списъци, да сте го определени някога да бъде премиер-министър или човек, който определя кой да бъде предишния главен прокурор или още повече сегашния, той определя, той е новия Доган, той разпределя порциите, той определя какво ще стане, какво ще гледате, той определя и какво ще вземате. Когато говорим за Гешев, трябва да знаем кой е човекът, който го назначава. И това е Делян Пеевски. Именно за това аз казах, че през 2013 година ние го спряхме. Той тръгна, изчезна за известно време и след това създаде една машина, която през 2019 година действа толкова безотказно, че никой вече не може да го спре. Дори президента има основания да се предполага, че може да се подаде на натиск, защото натиска е груб, натиск е очевиден. Нещо повече. Ние имаме прокуратура, която Гешев ще изведе от състоянието на Цацаров до още по-високо ниво на репресия. И искам всички вие да насочите поглед надясно към тези камери горе. Аз съм специалист по Русия и мога да ви кажа, че това е челен опит от прокурорите в Москва. Че с тези камери се наблюдават всички несъгласни, има специален софтуер за разпознаване на лица. И ако утре някой ви каже, че получите или проверка от НАП, или призовка от някъде, да знаете, че те вече ви следят, именно защото нашата прокуратура се обучава в Руската академия на главната прокуратура. Затова да им помахаме. Накрая ще кажа, защото не съм много по големите речи. Аз върша своята работа така, както трябва да го прави всеки един от нас. Затова и времето, което отделяме за протести, то е време отделено от работа, от семейство. Едни други протестиращи го правят като бизнес. Може би не съм дорасъл до това. Но искам да кажа, всеки път ще излизам пред вас и ще казвам да бъдете горди с това, което сте. Защото априлското въстание
и всички велики други моменти в историята на България са тръгнали от малцинства. На оборичите колко души бяха, а направиха априлско въстание. Изобщо всичко значимо в българската история е тръгнало от няколко души, от луди глави, които са събрали, за да решат, че България има нужда от тях, за да решат, че место да бъдат заедно при топлите си домове, при семейството, да пият ръки и салата, са излезли не за себе си, а за да бъде отечеството ни по-напред. Затова аз се надявам, че господин президента ще бъде на нивото на най-добрите ни примери в българската история, на онези възроденци, заради които все още имаме държава, и ще направи необходимото. Но аз още повече се надявам на вашата енергия и на това, което 2013 година, с което предупредихме тогава властта и Пеевски. Всеки ден ще е така. До победата! Всеки ден! Всеки ден и независимо от това къде си, господин Иван Гешев, дали си назначен или ни, ти не можеш да управляваш. Не можеш да управляваш без доверието на хората. Само с това, че си избран от едни задкулисни механизми, които никой от нас не е избирал, от хора, които ние не познаваме. Затова всеки ден ще е така, господин Гешев. И ние няма да се вдъхновяваме от нечленоразделната ти реч, от него, от твоите невъзможности да броиш, защото очевидно алгебрата не може да брои до 60. Ето, вие сте 60. Тоест, съвсем спокойно, като тръгнете от тук, ще кажете 60 души бяхме на брой, но променихме историята. Благодаря ви!